1115 лева е средната заплата в Шуменско през септември, сочат данните на статистиката. Възнагражденията в областта остават значително по-ниски на фона на страната, където средната заплата е 1397 лева. През третото тримесечие на 2020 година средната месечна брутна работна заплата в област Шумен нараства спрямо предходното тримесечие с 0,6% до 1102 лева. Икономическата дейност, която е регистрирано най-голямо увеличение, е хотелиерство и ресторантьорство с 30%. На годишна база увеличението е с над 11 на 100 в обществения сектор, средната заплата нараства с 15,3%, а в частният сектор с 9,6 на 100. Броят на наетите в Шуменско също бележи ръст с около 3% до почти 46 000 души спрямо юни тази година. Увеличение има и в 12 икономически дейности, като най-голямото е в хуманно здравеопазване и социална работа с 7,4 на 100. Намаление на наетите лица е регистрирано в 5 отрасъла, като в процентно изражение то е най-значимо в други дейности с 4,4%. В края на третото тримесечие наетите в държавното управление в Шуменско са 1878, в образованието 4099, а в хуманното здравеопазване и социалната работа 4506.